Здравейте и добре дошли в канала ми! Днешното видео е на есенна тематика и в него ще ви покажа своите любимци за този сезон. Туалети, червило, маникюр, чайове, ароматни свещи, както и рецепта за морковени мафини. Нямам търпение, така че да започваме! Няма да се повтарям и да ви казвам колко много обичам овесени ядки през есента и зимата. Рецепта за тях ще откриете в няколко от моите видеа, а всеизвестната ми тиквана супа отново е актуална, както и ябълковия кекс, който харесахте толкова много. Днес обаче имам нещо ново и различно за вас – морковени мъфини. Преди години за първи път опитах с огромно недоверие морковен кекс в една от най-известните датски пекарни и бях озадачена колко божествено вкусно е и как изобщо не мисля за моркови, ядейки го. Рецептата е много-много лесна. Започвам с половин чаша бяла и половин чаша кафява захар. След това добавям олио, 2 яйца, есенция от ванилия и 3 средно големи настъргани моркова. Слагам щипка сол, лъжица канела и малко повече от една чаша брашно. Плюс една лъжичка сода. След това разбивам добре съставките с миксер. За пълнежа използвам една опаковка крема сирене, пудра захар на око и около 1/3 от опаковката на течна сметана. Разбивам крема на ръка и започвам да пълня формичките, като при мен се получиха 12 мъфина от това количество смес. Слагам по една лъжичка от сместа, а от пълнежа горе-долу половин лъжица. След това по желание можете да добавите орехи, както и стафиди. След това отново слагам по още една лъжица от първата смес, загрявам фурната на 180 градуса и пека 21 минути. Получиха се много сочни и вкусни мъфини, които ще правя доста често, защото наистина се правят много бързо и са супер подходящи както за закуска, така и за следобедно кафе. Обожавам тъмните лакове за нокти, може би знаете това. Всяка година очаквам с нетърпение студените месеци, за да нося черен лак. Освен него, обаче харесвам и цвят патладжан, тъмно-зелено, тъмно-синьо, както и много тъмно бордо. Днес реших да обединя доста от любимите си есенни цветове в този маникюр, който е наистина лесен, бърз и същевременно с това ефектен. Може да се направи в домашни условия с обикновен лак, както и с гел лак при маникюрист. Веднага, щом се захлади навън, започвам да пия чайове. Обожавам целият процес по направата на чая, както и удоволствието докато го пия. Най-любими са ми успокояващите приспивни чайове с лавандула на клипър. Имат няколко вида и харесвам всичките. В последно време много харесвам и при Deep, който е с евкалипт, босилек и мащерка. Според мен е много подходящ за времето в момента, а мащерката помага и при кашлица. И без да съм настинала обаче, обичам да пия чай с мед, лимон и джинджифил, без значение дали през деня на терасата или вечер на дивана, докато гледам филм. На
Скоро качих видео с есенни тенденции, но и тук ще спомена някои, които са просто задължителни за тази есен-зима. Масивните боти започнаха да стават актуални още миналата година, но тази са абсолютно навсякъде, виждам ги във всякакви варианти. Аз си взех един, който е малко по-различен от останалите и е с цип отгоре, което ги прави и още по-удобни. Дългите пълта с колан са наистина много шик, но истината е, че според мен са толкова популярни, защото са и много-много удобни. Можеш да облечеш всичко и отгоре да сложиш такова пълто и на момента изглеждаш супер елегантно, макар и с кецове. И накрая, но не на последно място, няма да сбъркате, ако изберете кафевите тонове за всичко. Панталон, пълто, пуловер, чанта. Тъмното бордо червило за мен олицетворява есента. Това е единственото време от годината, когато го нося и може би това е една от причините с такова нетърпение да очаквам студените месеци. Имам цял блогпост с някои от филмите и сериалите, които ми харесват. Предстои да напиша и втори, тъй като изгледах още доста неща, които ми допаднаха. Ако се интересувате от грим, Glow Up ще ви допадне много, а и ще научите нови неща от него. Ако пък харесвате кулинарни предавания, препоръчвам Final Table и Crazy Delicious. Останах силно впечатлена от реалитито на Зак Ефрон Down to Earth, в което той пътува по света и ни показва как да живеем здравословно и устойчиво и да пазим планетата си. Допаднаха ми и първите епизоди на Get Organized, в което момичетата от The Homemade подреждат гардеробите на известни личности, а колкото до филми, които ще ни вкарат в Хелоуин настроение, любими ми остават Twitches и Hocus Pocus. По-удобно за мен е да използвам клавиатура, докато търся нови заглавия на телевизора. Тази е от Logitech и се свързва с Bluetooth, супер лека и удобна е за пренасяне. Използвам я както на телевизора, така и на таблет или телефон, когато отговарям на коментарите ви или пиша мейли. Харесва ми, че не е прекалено шумна, така че ако работя някъде навън, не преча на останалите. И няма да ви лъжа, разбира се, цвета и дизайна бяха първото, което ме привлече. Още в първите видеа в канала си съм ви споделяла колко голям фен съм на свещите от Bath & Body Works. Няма други толкова силно ароматни, нито толкова пестеливи. Използваме ги поне два сезона. Най-важното за мен обаче е, че са восъчни, а не парафинови, които се оказва, че не е полезно да вдишваме. Най-много харесвам есенните аромати и най-вече тези, които са с ябълка или тиква. Spiced Apple Toddy е може би най-любимата ми, а друга, която харесвам, но за съжаление вече нямам, е Pumpkin Apple. И двете охаят наистина много силно. Надявам се, че ако до сега не сте успели да се настроите на есенна вълна, това видео ви е помогнало. Споделете ми снимки или мнение, ако изпробвате морковените мафини, защото наистина ми е интересно какво мислите. А ако видеото ви е било приятно за гледане, ще се радвам да го харесате и да се абонирате за канала ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!